Здравейте, останете с мен, за да ви разкажа на дамите, вече е летния сезон, как да освободят организма си от водния целулит. Изцяло от водата, която се задържа. Дамите имаме това свойство да се задържаме вода. Останете с мен да ви обясня нещо, което няма смисъл действително да се купуват медикаменти. Има много. И на билкова основа и всичко, но ние си го имаме в нашия дом. И не е нужно действително да си набавяме от фармацевтиката и също от аптеките тези неща. Във всяка една къща, във всеки един дом има лавров лист, т.е. има дафинов лист. Той има едни богати свойства, не само да дренира, да освободи организма от натрупаната вода, но за всеки един орган и мога да твърдя, че и за костна система страшно много помага, ако се направи на отвара. Сега ще ви кажа, само в случая, той помага на абсолютно други неща, но в случая ще ви говоря за освобождаването от странично, изобщо от набавената задържана вода в организма. 400-500 мл водичка слагате в съд, завира водичката, слагате 2-3 дафинови листчета, средна големина, защото те по принцип са различни в пакетчето, не са еднакви. За по-добър ефект ги натрушавате. Вари 5 минутки, след което го захлюбвате съда, който сте използвали. Престоява. Ако искате вечерта си го направете и да си престои, но 5 минути трябва да бъде вряло заедно. Оставете си го и сутрин преди храна се дава, в смисъл по 100 мл преди храна, 30-40 минути преди храна. Ако желаете, може изобщо да не се храните. Това си е лично ваш проблем. Но 3-4 пъти дневно по 100 мл преди храна се дава. Всяка вечер си го приготвяте и на сутринта си го прецеждате и си го пиете или на обяд.